Добре дошли в моя мини коледен творчески хаус. В това видео ви показвам как изработвам една мини коледна картичка, която ще бъде част от моя детски комплект "Направи се сам". Идеята е супер проста, забавна, но и супер коледна. В комплекта ще намерите 10 мини картички, една готова, направена от мен като пример или вдъхновение. 9 картички, които чакат децата да ги превърнат в свои малки шедьоври, всички нужни елементи за украса и дори лепило, за да могат да започнат веднага. Поставила съм и копия как могат да изглеждат картичките, ако имат нужда от идеи, но в никакъв случай не е задължително. Най-якото е, че децата могат да ги направят както тяхната фантазия реши. Шарени, забавни, криви, смешни, бляскави, каквото се пожелаят. А най-хубавото, всяка една картичка става уникална, точно като децата, които я правят. Мини картички, големи усмивки и още по-голямо коледно настроение.